Така, в момента някои хора подават карти на стоматолога. Много интересно всъщност. Ето там се развива събитието. Какво с нас картите, бе? Не щат ли? Еми, не се купуват. Тук не върви. Ето, покажи картата. Да, чакай. Ето това е много красива, вижте, изискана, само 25 лева. Ама колега Сашко, който е много забавен, се очудва, че театър е червен. Защо? И отвън е бял и е така. Там е... Сашко е забавен. Ми театър да е, трябва да е весело. Трябва да си. Ние стигнахме до Стачна гара, Да, там сме. Там сме, две песни. Аха. Още един заболекар. Искаш ли да минем през него? Хайде, Има и да пътечка. минем. Ей, пътечка. Сигурно доктор и някоя гадна лелка. Оли па е жена. Това е жена. Иван, ето, от тук се минава само чела. Тук се минава. Не, ето. Там искам да мина. Откъде искаш да минеш? По стълбицата ли? Не, ето ги да е, ама от тук се минава. А. Ето ще измиеш бутушти. Не. Колко си хитра. Айде при чичо доктор. Няма ли звънец? Има, Ная. Виж къде дойдохме. Доктора го няма. Няма го. Къде е? Звънец пришъсвал не е толкова доста време. Така, пътя е много красив. Хайде, стига толкова карти за днес. Тук съм започвала две карти. Така ли е? Да. Трансинг. Трансинг, да. Това е Дай. Дай ли е това? Ти типа не знаеш ли? Не. Ама знам, че вече сме на линиите, тук работи ония гадоларя. Не. Не С сте при гадоларя. гайдата. Да, връщам се.